Рано сутринта тръгнахме от София, вече към обяд бяхме в Букурещ, като нашата първа спирка беше парламента на Букурещ, който е изключително красив. Ние бяхме изумени от размерите му, тъй като е огромен. Изключително атрактивен за снимки, тъй като няма друга подобна на него сграда в страната и доста туристи има по принцип, въпреки че ние оцелихме леко лошо време и бяхме единствения автобус там. Но наистина сградата е един път невероятна. След това имахме свободно време да се разходим в града. Ние отидохме да хапнем в едно изключително красиво кафене-книжарница. Отвътре беше изключително сладурско и красиво. Разходихме се в центъра, успяхме да си вземем сувенири, да напазаруваме малко дрехи и така нататък. Така че беше ползотворна разходка. След това нашия първи ден приключи, като завършика на вечерта беше вечеря в ресторанта на хотела, като хапнахме традиционни румънски ястия и традиционния им десерт, който беше уникално вкусен и бих се върнала за още определено. Тук си сбъднах една детска мечта, а именно да посетя замъка на граф Дракула. Това е нашият втори ден в Румъния. Разходихме се в замъка, имахме обиколка с екскурзовод. Като цяло вътре ми се стори малко празно, може би очаквах нещо повече, но пък отвън замъка беше изключително красив, имаше къде да се хапне, имаше къде да се разходиш, така че останахме доволни и си направихме доста снимки от замъка. Сега ще тестваме десерт погребение. Не знам какво си поръчах. Аз си го поръчах по името. Има някакви череши, може би са. Не мога да разбера това какво е. Пробвай. Еш после да си изпушите. Не е лошо, но е странно. А това дали си яде? Това е готино. Но И една охранена мачка. това не знам. Крайна сметка това се оказа жито. Аз съм го яла многобройни пъти по време на задушница и така нататък. Но
В този момент не можах да го позная, че е жито и чак след като спрях видеото се осъзнах. След обиколката ни в замъка на Дракула, следващата ни спирка беше град Барашов, където се прекарахме страхотно, тъй като градът е изключително приятен. Доста повече ми хареса, отколкото Букурещ. Имаше много заведения, в които можеш да седнеш. Цялата главна улица беше изключително красива и като цяло целият център. Вижда се планината, надписа, който са сложили Барашов. Изключително приятно градче, даже леко наподобяваше на моменти Италия, може би. Доколкото до следващия ден ни изненада страшен сняг, тъй като вечерта имахме вечеря, която беше на друго място. Всички бяхме официално облечени с рокли, аз даже бях с токчета и беше много приятно времето, но се събудихме с сняг, така че беше изненада. На следващия ден бяхме в двореца Пелеш, където просто останахме без думи от красотата, тъй като е изключително красив, има много какво да се види. Вътре беше доста по-интересен, отколкото замъка на граф Дракула, но и е доста по-голям, така че разбираемо.